С какво най-често са се носили слънчевите очила в Европа в началото на 19 век? А. Шапка с три пера. Б. Изкуствена бенка. С. Метален нос. Д. Ветрило от слонова кост. Да. Комбинация? Металния нос. Слънчеви очила. Металния нос на тия, които им падаха на шовете, евентуално. Не само, нали, ако ще крие тук, да не му изгори носа. Това е най-логично, защото има логик. Изкуствената бенка, тя се появява по времето на Монро. Да, освен това, защото е вързана с очила. Преди това си рисували вени, ако щеш хората за да изглеждат по-благородни за тънка кожа. Шапка с три пера. Едно перо, две перо, фана три пера. Според мен металният нос просто мога да бъде... Да, да, да. Едно перо, фана две пера, фана три пера. Да. Изкуствено. Абе, носа мога да бъде закачен за очила. Да. Според мен... Кичелин. Кичелин беше сметален нос. Да, и ако изходим от това, че искат да си предпазят тук, нали? Да, и да му изгори камбата. Стреляй в това! Стреляй метален слос, да покажем как се прави. Ние сме на С. Ние са на С. С е добър вариант. Някакво обяснение защо С. Ами обичаме и Гогол, там има нос, разказ. Той Сашето имаше жестоко. Аз съм съгласен с обяснението на Сашето. Да. Са. Са. Са, но... Радна вратка. Са, но всички бяхте Са. Да, така, да. Всички сме за това. Ние сме и за... наистина играете много, много отборно. Ага. До сега, то до сега два отговора, но и двата верни. Yes! Да. Браво! Браво, Саша! Браво, Саша! Браво, бе! Браво, бе, момче! Айде, че... Криси трепери вече, че ще ги биете. Ами, много лесен въпрос. Вижте сега, ето, в началото на 19 век слънчевите очила още не са били моден аксесуар. Оказва се, че лекарите са ги изписвали само на възрастни хора и на хора с свръхчувствителност към ярката светлина, каквито по това време е имало много сифилистиците, които дразнила ги е ярката светлина и заради пораженията, които нанася върху носа болестта, това е било идеален начин към мозчето тук да се прикрепи метален нос и да не се вижда какво става. Значи и обяснението точно казахме още. Да, и Криси, добре, че не си по това време ще те сметнат за безкрайно немодерна, по-скоро с нужди медицински. Да, добре, слушайте вашия въпрос. Спокойно, до тук всичко върви идеално. Какво трябвало да направят членовете на създадения през 1740 година от римокатолиците в Бавария орден на Мопса. А. Да драскат по вратата, за да ги пуснат. Б. Да водят свещена война срещу бълхите. С. Да гонят котките по улицата. Д. Да заравят храна, за да укриват данъци. Боже... Момичета, да ви чуя. Ох, аз мисля, че са водили свещена война срещу бълхите. Как се води свещена война? Ами, те са орден и всяка война. Това е свещена. Чакайте сега, Мопс, това свързва ли се с това устройство, не устройство, ами с този... Парцала за... Това приспособление, парцала, аз там така някаква връзка права, че с този парцал нещо... Са чистили бълхи. А той Мопс е модерно изобретение, той е на 20 век изобретение. Да, ама може някакво... Някакъв термин. Защо? Данъците как ви се струват? Да заравят храната, да укриват данъците. Как да заравят, за да укриват данъците? Какво беше текстът? Пепо, ти имаш куче, не знаеш ли? Да драскат по вратата. Не, Дарко, не знам. Що ще драскат като куче? Ако те дадат отговора, ние дадем друг на тяхната. Да ви чуя. Няма се внучи, иначе може. Но те още не са дали какво да дадете. Да, ще трябва да изберете нещо. Ти избери козри за бълхи, котки, както искаш. И може да взимаш и еднолични решения само. Значи нищо един от двата не е верен. Не, бе, просто казвам. Не е верен, Дегала каза малко. Затова не стигаме никога до трети кредерица. За 3-1 ден. Пепи, давай, избирай. Ами, Пепи, давай. Какво ще давай? Смелей. Кажеш, Пепи, добре, давам. Давай, за драскането. Смелей, не го каза и това е. Война срещу бълхите. За драскането ли? Давай, сега. А какво искате от мен, бе? Ето това давам. Разбираш, бе, да бъде свещена война срещу бълхите. Вие същия ли давате? Не, не. Кой давате? Разбира се, ние даваме правилния. Ако е той, значи е същия. Ние давате се да гонят котките по улицата. Добре, сега и аз да попитам, как се води свещена война срещу бълхите? Еми, така се води. Свещена война е така. Когато си свещеник и водиш война, тя автоматично става свещена. Явно те не са знали, защото не е верният отговор. Но и котки не са гонили. Вижте верният отговор. А какво се прави? Да заравят на нас, да заравят на нас, да знаят. Бети, врата. Какво е това драскане?
Истината е, че той е странен орден, просъществува до 20 век. 1740 година се създава. Избират да е кръстен ордена на мопса, защото кучетата според тях са лоялни животни, на които може да се има доверие. Има редица начини да се влезе в ордена, но задължително е да целунеш великия мопс под опашката. Слава Богу, той е порцеланов. Така целуваш и влизаш. Има изисквания към тях да ходят с нашийници, кучешки, да лаят и да драскат по вратата, за да могат да бъдат пуснати в лоното на орден. Психопати някакви. Психопати Кристина от 1740 до 20 век.